технологията през вековете. Така, това е първият жичен телефон. Чакайте, че той се щупи. Така. Нима ли чуваш? И аз да те чувам тебе. Какво правиш? И па той се щупи този телефон. Така, следващия телефон, който е измислен от бай Пеши от махалата, без жичен, ама никой не мога го докаже. Така. Колега, помощ, не мога да дишам. Така, следващото нещо е така. Най-новият най-старият hands-free. Слагайте си го е така и карате каруцата. Така. Колега, не пипай кабела! Не го пипай! Колега, пидочка. Айде, следващия колега да идва. Ани. Така. Следващия избрите, който ще ви покажа така. И е съвременният телефон с Screen Touch. Той може да прави разни такива неща, който и до днешен е най-добрият телефон. И последното изобретение, което е най-готино и което искаме да ви покажем и което не мога да намеря, намери го и ето това. Вижте сега тук какво прави. Гарантираме ви, че това не е измама. Така, това издава най-якият звук. Виждате ли? Това издава всякакви песни, каквито си пожелаете. Виждате ли? Може и други, като например... И сега ще ви покажа. Новият Перник стайл. Това бе женски стайл, бе. Перник стайл. Женски стайл. Обичам да ходя всичко от нас днес. Айде спирай клипа.